Мамко, скоро и за 15 септември. Какво мога да направя? Пак няма да се спи, пак ще съм изморен. Чакай, това не е някоя реклама за енергийна напитка? На нашата приятелка Диона? Спокойно, не е това, което си помислихте. Това е новата енергийна напитка Снифбол. Абсолютно законна и напълно безвредна. Доверете се на опита. Вау, това наистина е много добра енергийна напитка, която се шмърка през носа. Вау, това какъв добър пример дава. Със сигурност няма да помислят за наркомана, ако ме видят по улиците. Да, невероятно просто. Здравейте хора, днескашното видео исках да поговорим за това, което се случи наскоро с нашата скъпа певица Диона. Отново, нали, тя е въвлечена с наркотици. Ако не знаете каква е историята с Диона, тя е онази, която я хванаха, т.е. отчете дрегера, че тя има наркотици в кръвта й. Тя каза, че няма наркотици и че дрегер отчел, че има наркотици в кръвта, защото е пила Нурофен и Колдерекс. Накрая се положи на кръвни изследвания и се оказа, че наистина е взимала май кокаин и трева. И явно от тази марка са решили, че ще е много добра идея точно тази певица, която е била въвлечена в този целия скандал с наркотици, да рекламира точно такава енергийна напитка. Някак си, да знам, малко ми е странно. Но, нали, всички си решават, нали, поне аз бих избрал някои по-нормални хора, нали, да ми го рекламират. Но както и да е. Интересното на тази напитка е, че се шмърка през носа. Принципно, доста родители бяха възмутени от тази реклама. И аз първоначално си викам, че може би не е чак толкова зле, нали? И се зачетох, нали? Обаче в статията пише, че това само изглежда като кокаин, но не е някаква дрога. И аз някакси останах впечатление, че малко е преекспонирано, но като се задълбочих малко в тази тема, осъзнах, че страшно много съм сгрешил. Като цяло, дори и това да не е дрога, пак се дава един вид много лош пример на децата като цяло. Защото ти какво им показваш? Че може да шмъркат през носа, което може да ги подикнеш един вид към дрога. И по-интересното е, че тази напитка не е за 18 годишни, а за 16 годишни. И дори има внимание на самия им сайт, доколкото виждам, че има страшно много кокаин в тази напитка. Сега, аз не съм много запознат с другите енергийни напитки, но си мисля, че на Hell, на Monster и на другите такива напитки няма такива нали, предупреждения. Но реших малко да се задълбоча и да видя състава на тази напитка. Да видя нали, защо родителите може би са се притеснили леко и да видя нали, какъв е състава. И тук, доколкото виждам на сайта им, те са дали съдържание: мака, тирозин, елтеанин, кофеин, таурин. И това като го прочетете, нали, предполагам, че повечето от вас, дано да е така, не разбират много какво е това.
Затова и аз реших да попитам Чичо Google, нали, какво е мака и другите тези неща. И ми излезе много интересна информация за мака, нали. И ми излезе информация, че мака отдавна се използва за насърчаване на сексуалната функция както при мъжете, така и при жените. Много странно. Не знам, някакво подтикване към 16 годишните ли е, какво е? Не знам. Повишава либидото и увеличава издръжливостта, балансира хормоните и увеличава плодовитостта. И това ми се стори леко като някаква виагра. И наистина малко или много се потресох от това, защото някакси да предлагаш на 16 годишни, защото тази напитка е за 16 годишни, нещо подобно на виагра, според мен не е нормално. Наистина. Какво друго интересно прочетох за моката, за мака, също и това е за добро настроение. Това, честно казвам, пак ми се струва като наркотик. Ако не можете да се справите с тревожността, стреса, депресията или резките промени в настроението, мака е вашето решение. Повечето хора, които приемат мака при подобни проблеми, съобщават, че резултатите са невероятни. Наистина съм доста изненадан. Това действа като друга явно. Също гледам, че и за менопауза става при жените. Така че... да. Доста интересна енергийна напитка, честно казвам. Следващото, същата интересна съставка е тауринът. Представлява главна съставна част на жлъчните соли, които са необходими за масната абсорбация, като може да бъде открита в по-ниски количества и в тъканите. Интересен факт е, че тауринът не е част от същинската мускулна клетка, но съществува в аминокиселинният басейн на тази клетка. Тоест, доколкото аз разбирам, тауринът явно в жлъчните соли. И според мен се приема от хора, които явно имат липса на таурин в тялото си. Но един средностатистически човек, който има таурин в тялото си, може би това му идва, нали, малко количество повече. Мисля, че пак не е добре, защото се натрупва много и в много количества не е добре. Не знам, поправете ме ако греша. Просто мисля, че това беше другото интересно от съставките. Вече всъщност няма друга интересна съставка, която така да грабна вниманието ми. Като цяло, интересното беше, че се казва, че в тази напитка има много кофеин. Обаче то се подчертава, има някакво предупреждение. И в същия момент се препоръчителната възраст е 16 години. Лично мое мнение, според мен трябва да е 18 години, защото по нещата, които чета от съставките, дето мака действа може би като виагра, нали, и някакси те прави по-добър в леглото, нали, мисля, че, нали, да знам, малко е странно за 16 годишен, но, нали, просто така. Интересното обаче е, че Диона не е единствената певица, която го рекламира това. Дали са дори и на памет са да го рекламират, защо не? Още една грешка, те явно не са си взели поука, че не се прави с хора, които
са се занимавали с наркотици, например. Защото той е лежало в затвора за наркотици. Някакси ми е малко странно да го рекламира, но както и да. Ами, хора, това ще бъде от клипа. Ако ви е харесал, дайте по един лайк. Ще съм щастлив и ако кажете мнението си долу в коментарите. И да, като цяло е това, хора. И шмъркайте на воля!